أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Usman radhiyallahu anhu za него разказах за него както е стана мъченик и други събития. Муслим Ауд радhiyallahu anhu също пише след тези дни, когато стана мъченик, пише една част. Той пише, че в Медина беше в техните ръце в тези дни, както те вършиха нещата. Много се чудваме от тези неща. От Усман правиха мъченик на него и обвиняваха да погребят на него и не позволяваха до 3 дни да погребят на него. Една група на последователи са имайки сила, през нощта погребиха на него и те спираха на тях също, но някои хора казваха, че ние със сила ще взимаме. Тогава те спираха. Хазрат Усман радhiyallahu anhu за него пророк саллаллаху алейхи ва саллям предсказал. Така разказват. Хазрат Абу Муса Ашари каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям влязъл в една градина и каза, че пазиш на вратата. В това време дойде един човек и каза за позволение да влиза вътре. Пророк саллаллаху каза, дайте, позволете той да влиза вътре и казвате, той ще влиза в рая. Какво гледах, че той е Хазрат Абу Бакър радhiyallahu anhu. След това един друг човек каза, че аз искам да влизам. Пророк саллаллаху каза, позволявайте да влиза и дайте блага вест за рая. Гледахме, това е Хазрат Умар радhiyallahu anhu. След това един друг човек дойде и каза, че позволявайте. След пророк се мълчи за малко и след това каза, позволявайте на него и дайте блага вест за рая. Но той ще има много голям проблем. И гледахме, че той Хазрат Усман бин Афан радhiyallahu anhu беше. Хазрат Анас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям се качил на Ухуд планина. С него Хазрат Абу Бакър, Умар и Усман бяха. Ухуд търпели. Той каза, Ухуд спирай. И този човек каза, че аз мислех, че пророк се ударил краката си. Каза, на теб един пророк, един садик и двама мъченици стоят. Хазрат Ибн Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям разказал за един развод. Каза, този човек ще почине в тези проблеми. Той показал на Хазрат Усман радhiyallahu anhu. Хазрат Усман каквото изоставили мъщение за него разказват така. Убайдулlah бин Абдулlah бин Утба каза, че на този ден, когато Усман стана мъченик, неговия имаше
и 300 милиони и динари и Рабаза място изоставил 1000 камели. Рабаза по пътя на Хиджаз до 3 дни има един град Брадис и Хайбер и Вадил Кура и 200,000 динари той изоставил. Той даваше садка. Преди разказах, той каза, аз бях богат и сега имам 2 камели, които за хаджлек оставил. Може би това каквото разказват по това време, когато в имущество беше толкова време, който каза за Усман разилата анху, и може би и той не харчил за себе си тези пари и даваше на народа и харчеше за и тази традиция разказах. И преди това разказах една традиция за него. И онзи хора, които пазиха имуществото му, че това беше за държавата, държавния, за който той каза на хората да пазят. Последователите за Хазрат Усман как стана мъченик разказват. Така има. Назали питаха, че за разкажете малко за Хазрат Усман. Той каза, той беше такъв човек, който беше в Англите зуннорен. Пари Бога той беше зуннорен беше. Назали каза, Назали Усман от нас най-хубавият човек беше, който помагаше на бедните. Аташа, който разбрала, че е зунносен мъченик, тя каза, тези хора биха на вас, въпреки че вие бяхте най-хубавият човек от тях и бяхте най-богобоязлив от тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за своите зет има молитва зети. В листия пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че аз на своя Бог се молих, че да не влиза такъв човек в огън, който е моя зет, или аз съм зет на него. За Хазрат Усман, за неговите дрехи, Мухаммад бин Лабид каза, че той е на Хазрат Усман. Гледах на един коне такъв, че на мулето имаше 2 жълти чаршафи. Хакам бин Салт каза, че моя баща каза, той е гледал, че Усман произнесе реч, той имаше черен чаршаф и той имаше свят на своя брада. Той гледал един ямния чаршаф, който беше на 100 дирхами. А Мухаммад бин Умар каза, Амар бин Абдулла, Урва бин Халид и Абдуррахман бин Занат питах за Хазрат Усман как беше. Всичките казаха, че той не беше нисък, нито беше много висок. Неговото лице беше красив и много хубав брада и дълга брада и имаше и много хубава коса и той е свет маеше на брада си. Рамене бяха много широки и от Усмановите зъби и имаше на злато. Гледах на Усман в петък, той излизаше, той имаше 2 жълти чашафи, той седеше на мембър и мозън зовеше азан. И когато той се мълчеше, вземайки той вземаше персонал и той излизаше от мембра и
казваше камат. Аз съм казал, че гледах, Асман спиеше в джамията и под главата стоеше чашата си. Муса бин Тала каза в петък, от Осман имаше, той беше най-красив от другите. Една чашев имаше, той идваше и стоеше на там. Пророк Сарам имаше един пръст, къде пишеше Мухаммад Расулуллах. И пророк Сарам използваше този пръст. Мурмин Малик каза, че когато пророк саллалаху алейхи ва саллям на Рум изпратил едно писмо, казаха на него, че ако няма да има печат, няма никой ще четат вашия писмо. Това той пророк съм правил един пръстен от там пишеше пророк саллалаху алейхи ва саллям Расулуллах. Гледах, че от сребро беше този пръст. Анас каза, пророк саллалаху алейхи ва саллям пръст беше в неговата ръка, след това в Абу Бакър и след това в ръка на Умар. И когато дойде време на Осман, един път той седеше на краденец рис. Този човек каза, той взе този пръст, той играеше с това, той падна. Този пръст падна. И 3 дни търсихме и лязохме цялата вода, но не намерихме този пръст. След когато този пръст, когато не каза, че ако някой ще търси, ще има много пари, ще дам на него като награда. Когато Осман отчаял, той направил една друга от сребро, направиха същията печат, къде беше Мухаммад Расулуллах написан. Той до смъртта си имаше, когато той починал, някой не познал човек взел този пръст. Ашра Мубашират беше той. Хазрат Абдурахман бин Ахнас каза, че той беше в джамията, че един човек говори за Али. Тогава Саид бин Зайд стана и каза, аз казвам за пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че наистина аз на вас така слушах, че 10 човека ще влизат в рая. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще влиза в рая, Абу Бакър в рая, Умар в рая, Осман в рая, Али в рая, Талха в рая, Абдурахман бин Ауф в рая, Зубайр бин Авам в рая, Саад бин Малик в рая. И ако ще искам, казвам на 10 човек, хората казаха, кой е на 10 място? Саид бин Зайд мълчал. Хората пак питали. Той каза, аз съм Саид бин Зайд. Преди разказах тази традиция. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Сад Осман, който беше приятелство в рая, Хазрат Ала бин Убайдулlah каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, всеки пророк има един приятел и моят приятел в рая ще стане Осман. Хазрат Джабир каза, един път ние с пророка саллаллаху алейхи ва саллям и бяхме с една група от мухаджирин. Хазрат Абу Бакър, Осман, Али, Тала, Абдурахман бин Ауф и Саад бин Аби Вакас бяха. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, всеки човек със своя приятел да стане. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям с Осман стана и прегърна на него и каза,
че ти си в тук в този свят си моя приятел и в другия свят ще станеш моя приятел. Абу Сала, свободен роб на Усман, Абу Дар, на онзи ден, когато бунтовниците правиха мъченик на Усман, в този ден аз казах на Усман: о амирул муминин, да се воювате с тези бунтовници. Хазрат Абдулла също каза: о амирул муминин, воювайте с тези бунтовници. Хазрат Усман отговорил: клянем се името на Бога, аз няма да се воювам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям обещал на мен, аз искам това да избъдва. И Усман не участвал в битката Бадър. Някой обвиняват, че той е идвал от Ухуд. Усман бин Мухаб каза: от египтите дойде един човек в Хаджлак. Той гледа някои хора седнаха за измама. Той питал хора: кои са тези хора? Те каза: те са Куреши. Той питал: този стария човек кой е? Хората каза: Хазрат Абдулла бин Умар. Той каза: о Ибн Умар, искам едно нещо вие да кажете на мен. Дали ви знаете, че Усман избягал в деня на Ухуд? Той каза: да. След това, че той не участва в битката Бадър? Той каза: да. След това питал: вие дали знаете, той не участва в Бейт Ризван? Не участва в Бейт Ризван? Той каза: да. След това този човек се чудва и каза: Аллаху Акбар. Ибн Умар каза: елате, ти обвиняваш, истина искам да ти разказвам. В битката, от която той е избягал, аз свидетелствам, че Бог прощава на него. И прощава на него. Когато беше такава положение, известно беше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана мъченик. Положението така беше, че той отиде там, но докато че Усман не беше в битката Бадър, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и дъщеря на пророк саллаллаху беше болна, и пророк саллаллаху каза на него: ти да останеш при жена си. И като тези хора, които ще участват в битката Бадър, ще имаш част. Докато от Бейт Ризван той не беше, ако в Мека, ако имаш друг уважаем човек в Мека, тогава пророк саллаллаху щеше да изпрати на онзи човек към неверниците като посланик. Пророк саллаллаху изпратил на Усман и Бейт Ризван. Тогава стана, когато той беше в Мека. По времето на Бейт Ризван, пророк саллаллаху на казвайки на дясната си ръка, че тази ръка е на Усман, и той на лява ръка, и оставайки със сила каза: той е за Усман. Хазрат Урбан каза на онзи човек: сега тези неща вземи себе си и сега помни тези неща. Това пише в Бухари. Хазрат саллаллаху алейхи ва саллям в неговия живот Мазнави построиха. В това Усман също участвал. Абу Мали каза на баща си, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям за Масджид Медина да построят, който една част имаше пари ансари, каза, че за теб имаше къща в рая, но той не дал тази част. Тогава Усман дойде, каза на онзи човек, че ти ще имаш 10 000 дирхам дам за този част на той купи тази част. След това Усман отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза: о моя пророк, че вие да вземете тази част на земя, която аз купих от ансари. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям възел, че ще има къща в рая за него, така купи.
И същото нещо каза на Усман, че ще имаш къща в рая. А Усман каза, че аз 10,000 дирхам купих то. След това пророк съм оставили един кохл. И с Усман, аз Абу Бакър също оставил тухла оставиха, всичките тухли оставиха. След Усман оставили тухла и когато казаха, всичките хора оставиха там тухли там. Сумама бин Хазм Ушари каза, че аз останах там, а Усман гледа от стена си и каза на хората, те кълнете се в Аллах и Исляма, дали ви знаете, когато пророк Сърм преселил в Медина и освен Рума, където нямаше сладка вода, той каза, пророк Сърм кой ще купи Рума кледенец, че той да извади вода себе си и мусулмани да пият тази сладка вода. И ще има по-хубаво нещо в рая за него. А Усман каза, аз купих този кладенец и взех вода, както другите мусулмани взеха. И вие днес спирате, че аз да пия вода от океана. То хората казаха, клянем се името на Бога, вие истина казахте. След това Усман каза, че клянете се името на Бога и на Исляма, дали вие знаете, че Джайше Усра, то битка Табук, и приготвих своите пари. Хората казаха, клянем се в името на Бога, да, така е. След това каза, че клянете се името на Бога и Исляма, дали ви знаете тази джамия Нави, нямаше място всичките молещи. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, онзи ще купи тази част на земята и ще даде на джамия, той ще има по-хубаво в рая. Аз купих тази част от своите пари и дадох на джамията. И сега вие спирате аз да се моля 2 ракат на молитва, тогава тези казаха, наистина е така. След това той каза, че клянете се името на Бога и Исляма, питам ви, дали вие знаете, дали когато пророк Сърм беше на планина Сабир и с него Абу Бакър, Умар и аз, ние бяхме, когато планината търпеше, пророк саллаллаху алейхи ва саллям ударики на планина о Сабир, спирай, защото на теб един пророк, един садик и 2 мъченици стоят. Това хората казаха, клянем се в името на Бога, така е. Той каза, Аллаху Акбар, клянем се името на Бога на Каба, те свидетелства за мен, че аз ще стана мъченик. За джамията Нави, който построиха, разшириха джамията, по Усман, време на Усман стана повечето. И кратко история, който тази тема ще разказвам. Преди разказах и по времето на пророк Сърм правиха, има пишат така също, че Марач би Равал якам иджри пророк Сърм се ръката си и основавал джамията джамия 3 зари и 1,5 метра дълбока беше. Тухли бяха от камени и на стените бяха с тези тухли, които бяха от гланина и стени на джамията, историята и разширяване на джамията също разказвам. И бяха малко широки, 2,5 фит и бяха 3,5 метър високи стените. Месец Шавал, 1 хиджри,
Април 623 стана. Хаджа бин Зайд Сабит каза, те пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Зипсиш зара 35 метър и разширяване беше 30 метър беше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в неговото време Джамията Набавия първи път разширяване беше 7 хиджри. Месец Мухаррам юни 628 стана, когато пророк саллаллаху, имайки победа от Хайбър се върна. Пророк саллаллаху заповядвал за разширяване на джамията от не беше към север беше, а не на юг и на изток беше. Там беше една къща на ансари, не даваше своята къща, както преди разказах. Аз Усман бин Афан от джоба си с 10,000 динари купи тази къща и представи пред пророка саллаллаху и така разширяване към юг, не към юг беше и така стана към север разширяване на джамията по времето на Умар. Второто разширяване беше 17 хиджри. Хазрат Абдулла бин Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям по времето на Умар джамията беше от тухлини, които бяха от гланина и колони беше от формите. И Хазрат Абу Бакр така прави, не разширява джамията. Хазрат Умар отново построи и не промени и структурата на джамията и така както беше изостави. Той също така построи, само са малко разширяване беше и от формите бяха покрив. Хазрат Умар в 17 хиджри и построил тази джамия. След това разширяване джамията беше 50 метра беше и което преди беше и 100 и 76 стана в този традиция. По времето на Абу Бакр беше същата джамия, който беше по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и с новото разширяване на Умар стана по-хубаво разширяване. След това Усман разстара по неговото време джамията Нави построиха и отново построиха джамия. Това беше 29 хиджри. Хазрат Усман джамията Нави построил и да стане по-красив и с новите неща построил от Усман. Стените станаха от камени. Там бяха много хубави неща и построиха с хубави неща, които Усман на 24 хиджри. Хората помолиха на него, че джамията да разрешавате. Казаха, че в петък нямаше място за другите хора, че хората нямаха място. Във вътрешен двор беше нехубав. Всичките хора казаха, че новата джамия да построят на мястото на старата джамия, да разрешават старата джамия. Един ден след Зохър молитва Усман произнесе реч на мембър и каза: "Хвалата хвала падне на Бога. Аз искам новата джамия на това място и светвам.
Аз слушах от пророка саллаллаху, който построи джамията, и Бог ще даде една къща на него в рая. Преди мен Азумур беше и беше разширяване на джамия и ново построиха. То е един пример за мен. Аз с последователите имах съвет и всичките заедно казват, че междуновия да построим отново. Когато е Усман представи план за отново, някои последователите казаха, мислиха да не нарушаваме тези последователи бяха, които живееха до джамията и техните къщи бяха там, повечето хора, и казаха да построим, но някои последователите обвиняваха. Афла бин Умейд каза, когато Усман искал да седне на мимбър и да пита на хора, Марван бин Хакам каза, наистина то е хубава работа. И защо питате на хората? Това е Усман. И строго говори на него и каза, добре станете. А във всичките работи не искам насилие. Аз трябва да вземам съвет от хората. Той каза, че не искам моите думи да станат като закон. Каквото ще върша, ще вземам решение на хората. След това, когато представи своя план, когато последователи казаха да купиха на север къщите, взеха земята и той дал много пари на тези хора, но някои последователи не дадоха къщите. И така 4 години мина, но нямаше успех. Аз Убайдулла Лани каза, когато хората не дадоха своите къщи и така говориха по дълго време, аз слушах на Усман, че вие хора много говорихте. Аз слушах на пророка саллаллаху, който заради Бога ще построи джамията. Бог ще построи такава палата в рая. И Мухаммад бин Набит каза, когато Усман искал разширяване на джамията Нави и хората не харесаха неговия план. Той казаше, джамията така да остане, както беше по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава той каза, който заради Бога ще построи джамията, Бог ще построи такава къща за него в рая. След това Усман, когато каза, хората съгласиха с него в месец Рабиул Аввал 29 хиджри и ноември 649 и в 10 месеца построиха. Така първи Мухаррам 30 хиджри джамията беше приготвена. Той гледаше работата си, през деня я постеше, през нощта, ако имаш много спина, в джамията Нави спиеше. Абдурахман бин Сафина каза, аз гледах, че Усман докарваха нещата и той стоеха, той казваше на хората да работят, когато имаше време за молитва. С тях се молеше и там понякога спиеше. Като Усман към на юг стената беше на север, 25 метри по-широко беше и към запад повече разширяване беше, но на изток не разширяваха. И така джамията Нави стана и 160 зара, 80 метра и на 75 метра стана. По времето на Усман бяха 6 врати на джамията и първи път беше на камени нещата,
Харджа свет също служиха. Харджа каза на изток, на запад имаха нещата. Ято Муминин беше също къщата и тия взе една към север, изток беше една къща дадена на него и тия идваше в джамията, когато искаше. И за Джафер бин Абу Талиб и взеха половин къща на 100,000 дирхами и така Дарул Абас, купейки едно място в джамията, беше разширяване и към север най-голямата разлика беше, това беше, че мехраб и на мястото на кибла и напредваше толкова, докато беше стената на кибла, това беше на място, където гледаме мехраб Усмани. Там също имаше един мехраб и също построиха там камени и колони бяха от построиха с много добър начин колони. Новите колони бяха на същите места, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям по неговото време. Там имаха колони от дървета на форми, така и нещата използваха като в Йерусалим. Гумата Сахра някои хора базантини използваха и стената бяха на и бяха покрив беше най-хубавия. Умар стана мъченик в мехраба, когато водеше молитва, че да не стане такава нещо. Хазрат Усман на мястото на мехраб, един максура, там където имам стои, там имаше мембър, построи, който беше от галанина, тухлина галанина и там, че молещи да гледат на имама си. Това пазеше първия път в джамият построиха в Дамешк, халифията на Бану Умайя, беше част на техния живот. Мехраб на стена пазиха, но муктади гледаха на имама и в различни времена джамията беше разширявана. Масих Мауд алейхи салам каза, Хазрат Усман е като Сулейман. Той също построеше местата. Хазрат Али имаше много проблеми. Един беше Муавия, други не вали. За тези проблеми мусулманите имаха налива кръвта. 6 години нямаше работа за исляма и до ислям свърши работата. След това имаше битки. Масих Мауд алейхи салам каза, това не е за че джамия да е много построена с хубаво и само за земя да има и да построим джамията. И покрив да има, че в дъжда да се молим. Бог не харесва много неща. Пророк неговата джамия беше с няколко колони от формите и Усман. Той построеше хубави сгради. Той построил хубава сграда. Аз мисля, че Сулейман и Усман и с такъв начин той харесваше тези неща. Масджид Харам беше 26 хиджри разширяване. От 26 хиджри Усман и Харам построил и джамията Харам беше разширявана и купейки къщи около на джамията. В джамията Харам разширяване беше. Някои хора продадоха своите къщи, но някои не бяха съгласни да продават къщи. Хазрат Усман
искаше те да съгласяват, но те бяха много строги. Накрая с заповед на Усман всичките къщи и нарушиха и Усман дал на Бейтулмал. Тези хора вдигаха шум на Усман. Усман каза, хвърляте в затвора и след това каза на тях, дали вие знаете, че защо вие говорите против мен? Аз съм много мек. Аз Умар правил такава нещо с вас, но срещу него вие не вдигнахте някакъв шум. Сред Абдулла бин Халид бин Усайд и говорили за тези хора и свободиха на тях. Първия исляма войска в океана 28 хиджри в Усман посред Амир Мавия бин Суфиян и имаше война в океана. Мавия позволил за Усман да позволява, но Умар не позволявал. Когато Усман стана халиф, Амир Мавия много пъти говори с него и имаше искаше позволение. Най-накрая Усман дал позволението и каза, че вие ти да не избереш свои хората и нито ги избереш. Дай сила на тях, който иска да участва в тази битка, той да отиде с вас и помага на него. И тогава Амир Мавия така прави. Абдулла Керджаси стана глава в войската. В 50 войни той воювал и нито един мусулман се удавил и нито имаше вреда. От пророка саллаллаху алейхи ва саллям има тази традиция, най-хубавия характер. Хазрат Усман беше до пророка. Хазрат Абдурман бин Усман каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде при дъщеря си. Тя миеше глава на Усман, каза, о моя дъщеря, Абу Абдулла, Усман, да отнася с него най-добри начин, защото той като морал и характер той е много близо до мен. А Яхя бин Абдурман Хатиб каза, аз слушах от баща си, че аз от последователите на пророка саллаллаху най-хубавия, който разказваше, не гледах на друг човек. Но той не говореше много. Аз Урайра разилата на каза, аз Рукайя дъщеря на пророк саллаллаху алейхи ва саллям отидох при нея. Може би тук място на Рукайя, аз Уме Кулсум, защото от традиция има в битката Бадър, битка починала. Нито Урайра след 5 години на тази война стана мусулманин, дойде в Медина. Хазрат Уме Кулсум се починала в 9 хиджри. Тази традиция пише, че отиде при дъщеря на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който беше жена на Усман, и тя имаше каза, че сега пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше до мен и каза, ти на Абдулла как гледаш? Казах, ти също да отнася се на добър начин, защото той е като характер, като мен. Тази за Усман ще свършва тук тази тема. Днес няколко има джанази. Искам да ги разказвам. Първо, джанази Мубашир Ахмед Ринд, Иман Ахмед Баксай, Муаллам Вакфеди Драва. На 10 март той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун.
той беше от Бастиринда Дера Гази хан, беше роден Ахмади. 1909 година Уттар Паркър като молем вакфе дит, той започвал работата си и в различни времена на различни места като молем инспектор работил, където той беше изпратен. Винаги лебек каза, не представяше никакви обвинения. Но свои всичките пишат за него. Много трудолюбив, се молеше на време, таджуд се молеше, много хубаво проповядваше, гостоприемлив, добър човек и смирен човек беше. Винаги с мек говореше и с добри думи за низам, система на джамаат и халифа, ако слушаше, тогава ставаше много строг и не ставаше там, докато да поправи на този човек жена и двама синове и 3 дъщери застави. Малки син Измин Шабабулман Джамия Мдира и в 3-та година учи. Нека Бог да прощава на него. И следващо джаназе Мунир Ахмад Фарук, Сабак Амир, Исламабад. Друго 9 марта почина в Канада. 84 годишен беше и на лилахи раджиун. Един 9 беше Муси, Мунир Фарук Сайб инженер. Дадо Мунши Ахмад Баксай беше, който беше последовател на обещания Масия алейхи салам в Кутия Кадиян. И годишно събрание в 1903 година прави бед. Баща му доктор Чаудри Абдулахад Сай беше, MSc PhD беше в agriculture, той свърши PhD в това време. Беше много хубава работа. Той свърши PhD. Малко време той е Миджмат Лайлпур работил. 1944, когато втория халиф каза, че момчета да идват и станат учени. Доктор Сайб също, баща на Фарук Сахиб, дал своя живот на джамият. И оставайки държавна работа, отиде в Кадиян със семейството си и под наблюдение на втория халиф Фазли Умар институт стана. Хазур прави директор на него за Фазли Умар институт. В Талим Ислам Качер като учител за наука той започва своя работа. Фарук Сахиб University Engineering and Technology electrical engineer стана. И след това различни места той работил. Телеграф и телефон департамент в Пакистан той започва работата си. В различните места той работил. В различните държави отиде като посланик. 1977 година директор генерал Telecommunication Limited, директор генерал Pakistan Telecommunication, той изоставил своята работа. Юна двама синове, 2 дъщери има. Нека Бог даде възможността да те да вършат добрини като него. Варапинди Кайзила Маджлис Худа Муламдия. Той работил беше 1974 година, когато бяха много проблеми заради срещу Ахмадите. По това време той служил на джамата. 1977 година в Исламабад, той живееше в Исламабад постоянно. Той работил на различни места. Най-бамир Авал 200 година той стана. След това, когато той стана пенсионер, той дал своя живот на 4-тия халиф. И когато приеха неговия вакф
1989 година като амир джамаат Исламабад град из регион той стана в Рава direct dialing digital exchange той много опитвал да има там и централния финанс комитет член беше IEEE беше executive manager различните отдели той работеше 1996 година 4 халиф доктор Фазли Умар фаундейшн прави на него до крайно време той беше директор той работеше на това място 1980 година по времето на третия халиф Рава на годишно събрание за гости от другите държави за превод на речи започна работата. MD Engineers правиха един тим. В това с много труд той работил и много хубава работа той върши. И беше Мунтазам Яла също. Мунир Фарук Саб беше. Април 1984 година четвъртия халиф преселил в Инглистан. Тук в ЮК за страна постоянно идваше и за транслейшн, за превод работеше, даваше превод на хората. С много добър начин той работил тук, с много труд той работеше. В неговото време на имарат в Исламабад построиха сгради за джамата. Неговия син каза, той посредстваше деца да участва в работа на джамата. Въпреки че работеше за държава, но пак служеше за джамата. Когато идваше в работа за джамата, всяка година годишно събрание в ЮК, той вземе се отпуск. Неговия постинг. Дера Исмаил Хан той отиде. Вазир Азам Буту Сахиб каза, че пак да не идва в Исламабад, но Бог благословил. Пак той дойде в Исламабад и оттам различни места, като представил в различните страни, нека Бог да прощава на него. Следващата джаназа е бригадиер retired Латиф Мухаммад Латиф Сахиб, сабек амир зила Равалпинди беше 28 февруари. Почина беше 70 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Бригадиер Латиф, господин, от с баща си 1955 година приели Ахмадия джамат. Баща на бригадиер се в 2000 почина. След това семейство беше сами Ахмади в семейството си, освен неговите деца. Него дъщеря има, двама сина, две дъщери има. Нека Бог да неговите деца дадат да вършат добрини като него. В 2000, когато стана пенсионер, той дал цялото време си на джамата. Секретар Мурен, заместник амир беше до 21 година. В амир завал беше Равалпинди. 20 години той служил на джамата. Много добър човек, помагаше на бедните и служеше на джамата. Работеше за Бога само. Посветваше на децата си така. И когато беше болен в крайно време, той служеше на джамата. В центъра, когато извикаха на него, веднага отиваше, не гледаше за болестта си. Той имаше рак и той лекуваше себе си, но винаги работеше, никога не отказваше. Нека Бог да прощава на него. Следващата джаназа е господин Конок Бек Умар Беков, господин Конок Бек Умар Киргизстан от Ахмади беше 29 февруари. Почина и 67 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун.
Ilias Kubatov, национален президент Киргизстан, пише: аз с Конок Бек дълго от 15 години имах отношение. Той беше първите Ахмади в Киргизстан. В 2000 той приел Ахмади джамат. Много добър и силен Ахмади беше. Винаги в програмите джамата оставаше. Винаги даваше данъка закат и на време изпълняваше обещанията си. На време се молеше 5 молитви и постоянно се молеше таджуд. В Советския юнион, който беше блад, той в организации, той имаше много хубави места в държава и беше трудолюбив. Всичките хвалиха на него. В последните години, когато не работеше, той продаваше книги, особено исламските книги продаваше в Киргизстан. И когато забраниха на джамати книги и на Корана раздаваше на хората с правед. Много хора имаха съобщение на Ахмади джамат чрез него. Той изостане жена и 7 годишно момче. Първия дъщеря деца има от пари, но имаше развод. Тя не е Ахмади. Нека Бог да даде на нея съвременността да стане Ахмади. Нека Бог да прощава на него. Малик Сай пише, че когато на руски език той каза няколко грешки. Аз казах, четете напълно и да разказвате грешките. Той 10-15 дни целия Коран четейки и каза, че те са грешките. Малик Сайб каза, че правеше възуса най-добри начин и гледахме, когато се молеше, много хрещахме. Господин Изгин Байф Атиф каза, истината Конок Бек и чрез него станах Ахмади. Когато питах въпроси, се очудих. С много добър начин отговаряше. Неговото отговори бяха от логика и знание. Конок Бек Сайб имаше много добър характер, търпелив и скромен човек беше. Неговият характер аз влязох в джамата. Когато казах, че да постим и да се молим, и в два пъти той се постеше през седмица, че аз да казвам лабейк на халифа, обичаше на халифа и слушаше хутбе на руски език. Много скромен беше, добър характер имаше, както преди казах, той проповядваше. Нека Бог да прощава на него, да бъде милосърден на него и улечава място на всичките починали и да техните деца да продължават техните добрини в своя живот. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.